И така. Ето, например, за какво пишат поезите. Поглежда се поета и какво дали е навънка грее слънчето или вали дъжд или сняг. И той написал стихче за дъжда, за погледа, за слънчето, за усмихнатото лице, за топлата свят игра, децата, за цветенето, за пролетта, за щърките и така. Аз, като погледнах сутринта, ми се стори, че вали дъжд и затова написах стихотворение с дъжд. Тези малки капки нямат даже шапки. Грабна хат хартия, шапки не си вижда. Нали знаете, че може от вестник да се направят шапчици и да се правят ли шапки? Там, където има къщи, има и мишоци, нали знаете? И конски и мишоци. Иначе в апартаментите няма. Тя може да каже думичката мишка на английски. Я да видим сега. Я да видим бързичко. Тя не е. Знаете, че има слънчето, нали? Мика малко. Да, ето, да видим герой. И така. Стихотворението се казва Мишок. Смелият Мишок се изправи, рече: ще избягам скок по скок, нейте отдалече. Ама, смел и храбър.